Здравейте в Healthy Family! Днес мой събеседник е един човек, когото си мислех, че познавам добре. Първо, защото познавам баща му, той е мой най-влиятелен учител по английски език. След това, защото ми е гостувал много пъти във всичките ми битности на журналист, като човек, който прави семинари по продажби. След това, без да искам, се озовах в неговата книга, която се оказа абсолютен феномен на пазара по отношение на това как се взимат парите. След това обаче се оказа, че първата му проява в творческото писане и в писането изобщо е била като Харви Бу. Псевдоним, който за пръв път чух и който безкрайно много ме забавлява. А Лили Мон се оказа една очарователна героиня. И всичко това се е случило преди 30 години. 30 години след това, отново тези разкази и приказки за Лили Мон, малката принцеса, Дейзи и Дари, дебелия гълъб, ще се появят отново и ще станат достояние на новите деца. Докато си четях тези негови приказки, се позволих да му пиша: Хари, знаеш ли, че тази за върхът на глупостта е гениална и една от приказките, които стават за всички времена и за всички възрасти. Този човек, с когото сега ще си говоря, се казва Хари Аничкин. Много ми е приятно, че си мой гост, приятелю. На мен също, Ива. Много ти благодаря за поканата. Много обичам да си говоря за литература с теб. Дали за икономическа, дали за художествена. Защото наскоро научих нещо много интересно. Знаеш ли защо литературата е толкова важна в нашия живот, киното, книгите, театъра? Защо? Според това проучване, хората, т.е. човекът, се интересува най-много от това какво се случва с другите. Какво се случва с другите хора. И затова ние се интересуваме от киното, от музиката, която разказва истории в песните и предава емоции, от книгите, от театъра, защото те разказват истории, които са се случвали с други хора. А историите с други хора, за дечица, за деца, са приказките. Mm-hmm. Затова ми беше изключително приятно в този период, в който пишех активно приказки, защото те са начина, по който децата откриват света, преоткриват света и разбират за другите хора, слагайки ги в образи на животни или някакви други фигури. Твоите приказки обаче имат много силна поука, както учехме в училище. Каква е пулката сега? Нали ли винаги ни питаше накрая госпожата, тогава другарка? Те имат едно много силно послание. Например, тази приказка за портокаления свят, в която става ясно, че един се обидил, защото му казали грейфрут, пък тогава главната героиня се сеща и казва: ей, ми аз казах с някой, че е ненормален. А това, че ние сме грейфрути, портокали, ябълки, круши, различни цветни, е страшно важно. Тоест, твоите приказки аз действително много ги харесвам. Не го казвам, защото съм твой домакин сега, а защото по-скоро наистина смятам, че Лили Мон е вечна книга за четене. Но преди да тръгнем към нея и да стигнем до нея, кога и къде ти се зарази по приказките? Кои бяха твоите първи любими автори и приказки? Първите приказки, които съм слушал, ги слушах в детската градина, когато ни слагаха на килима всички деца и ни четяха за доктор Га, за Габарко. Имаше едни хубави големи книги, които сега гледам са преиздадени отново. И слава Богу. И много интересно, наскоро пак се сетих за този период. Написах един кратък разказ, Планът за завладяването на забранения кораб, в който разказвам една история от детската градина и как за отмъщение на това, че моят приятел Цигуларя го махнаха от детската градина. Ние там правим едно завладяване на един кораб, който е забранен за децата. Става дума, когато сме на 5. Mm-hmm. И много интересно, няколко дни след това, една световно известна личност ми поиска приятелство във Фейсбук. Това беше Веско Ешкенази. И вие сте били заедно в детската градина? И това трябваше да разкрия аз току-що, само че постепенно. Така не се прави. Не се прави. Добрите студия, гледах снимките, казах си, аз не знам, Веско Ешкенази не го познавам. Аз не познавам този човек. Нали? Знам, че виртуозен цигулар, талантлив страшно в Холандия, там в Нидерландия, т.е. вече свири. Ох, той е диригент на един оркестър, да, който никой няма да рискувам да му кажа името, защото е много сложно, но един от най-добрите ни музиканти, да, и посланик е, на нашия талант по света. Предавания с него, много готин човек. И тогава си спомням, че този мой приятел цигулар, заради него аз накарах моите родители да ми купят цигулка,
Там е една фраза, която в семейството повтаряме като вътрешнозаводски хумор. Сърцето ми захлопа и очите ми се насълзиха, защото в магазина пристигнаха цигулките. До нас имаше един магазин и чакахме четвъртинка цигулка да пристигне за мен специално. Нали, пристигна, дядо ми я купи за рождения ден и аз бях много щастлив. И тръгнах на уроци по цигулка, защото Веско, като малък, изнасяше концерти в детската градина и беше невероятен. Да, още тогава. И аз исках да бъда като него. Ние бяхме, вероятно сме били големи приятели, защото имам няколко снимки, на които сме аз и той заедно, един до друг сред 30 деца. Само че се получи така, че учителката по цигулка, която идваше вкъщи, идваше в моментите, в които даваха Буратино по телевизията. Примерно тя идва между 3 и 4, а пък между 3 и 4 дава Буратино и то много хубав руски сериал беше. Много готин. Руската версия на Пиноккио. Точно така, руската версия на Пиноккио. Между другото, много интересно, нали, как Пиноккио се появява на бял свят. Това е един от начините за създаване на нови приказки. По такъв начин аз създадох и първата си приказка, всъщност на базата на Пиноккио. Пиноккио е една от любимите ми книги, да, на Карло Колоди. И самата история на самия Пиноккио е много интересна, но как Буратино се появява, сигурно знаеш. Алексей Толстой чете Пиноккио в Италия, когато пътува из Европа и се опитва да разкаже на племенниците си, но не се сеща как продължава. Mm-hmm. И затова измисля Буратино, която всъщност началото е еднакво с Пиноккио, но след това става съвсем друга приказка. Е, там Котарака и кучето, които се появяват, там е съвсем друга сюжетна линия. Поправим, ако бъркам, но ти си в света на децата, хванахте вече. Защо реши да произведеш сега 30 години по-късно Лили Мот и нейните истории? Да, първо това е едно вътрешно много приятно чувство за мен. Споделих тези приказки с Виктория Бисерова от издателство Ентусиаст, но също така прочетох едно друго изследване. Напоследък така се интересувам и чета разни изследвания, които казват, че днес на Земята живеят повече хора, отколкото някога са се раждали. Днес на Земята живеят повече хора, отколкото някога са се раждали. За цялата история на човечеството. Което значи, че сега е най-удачният момент, да, ако имаш нещо, да го представиш, защото най-много хора ще го видят. Ти имаш един татко, когато аз няма как да не спомена. Разбира защото Хари Ничкин синьор, ти си джуниор сега, така или иначе. Така е, факт. Когато ме учил на английски, аз бях се заплюла да те върна към неговата личност, колосалност. И то е приказка. Кога имал ли си ти учител по английски, който те учил на този език чрез монолози? Ма просто сещам, монолога на Шекспир. Не, това е невероятен, аз знам. И то с глас, който е удивителен. Да. Какво си взел от него? Като говорим сега семейството, ще те питам и за твоето, но като начало започваме с фигурата на баща ти. На какво те е научил? Какво си взел от него? Баща ми винаги ми е бил пример. Първо, че той е най-красивият мъж на Земята. Сини очи. Зелени. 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 Да. С тъмна коса. Жан Маре, българския вариант. Даже по-красив. По-готина и от Ален Делон сега, ако мен ако питаш. Много интересно, Хачо Бояджиев, да. Когато бях в телевизията, започвах в предаването Новини по ноти, ни правят нещо като изпит. Нали, да ни видят как стоим на камера. И аз отивам там и Хачо Бояджиев ме пита сега, кой е по-красив, ти или баща ти? Не ме питай, моля. Кажа, не, аз ще си развили отношение. Казах му, че, баща ми е по-красив. Той каза, защо? Викам, не. Кой е по-красив, Ален Делон или Антони Делон? Добре. Така, какво съм взял от него? Да. През целия си живот баща ми е много активен. Той, знаеше, и актьор, и архитект, преводач, най-вече. Като преводач учител, е легендарен. Да. Да, като преводач е легендарен, защото превеждаше най-хубавите филми, най-интересните филми, като почнаш от Честни сини очи, Айван Хол, по-отдавна, след това Шогун и много други известни филми по телевизията, след това за Съни филм в киното, които не съществуват вече като фирма. Той постоянно е зает, постоянно прави някакви неща, постоянно си води бележки и това е, което аз много харесвах в него и което взех като пример. Това, което се занимавам с бизнес, с семинари и с писане. Всъщност това е неговата активност към света, защото, нали, има два начина да се отнесеш към света. Или да чакаш той да дойде да ти повлияе, или ти да извадиш нещо от себе си и да повлияеш на света. И тази втора активна позиция към света и към нещата, които ни заобикалят, е което съм взел от него.
Ами то е голяма част от градежа. От тук нататък само можеш да продължаваш. Благодаря. А твоето лично семейство, дългите връзки вече са изключение. Дългите бракове са по-скоро като, нали, исторически филм гледаш. Верно, вие сте от 30-40 години. Вау, как се случва? Как се случи при теб и твоята съпруга? Ми при нас е като в този вид, с който питали двама възрастни хора. Нали, вие от 50 години сте заедно. Как, така, как се случи? И мъжът казал как да се случи. И още в началото при брака решихме. Важните въпроси ги решавам аз. По-важните са съпругата ми. И какво? Еми от тогава важни въпроси не са се появявали. Все пак, избор ли е? Трябва ли да се грижиш през цялото време за една връзка? Трябва ли да правиш много големи компромиси или всъщност истината за добрия брак е, че не ти се налага да правиш големи компромиси? Има по нещо от всичко, говоря за моя брак. Много е важно да избереш човек, който харесваш. Нали, любовта е любов, нали, тя е емоция, но трябва да харесваш човека, трябва да можеш да си приятел с него, трябва да го уважаваш, трябва да си помагате един на друг, нали, трябва да обичате другите хора, да се обичате себе си и да обичате един друг. Нали, в това отношение аз съм голям щастливец, защото рядко се срещат такива хора, които не мислят само за себе си, а те приемат в екип и вие работите екип. Хората забравят, че всъщност семейството не е само любов и създаване на деца и после кой откъде. Семейството е най-малкото градивна единица на обществото. Тя е и икономически договор, нали, бракът е икономически договор за съвместно съществуване. Но една връзка означава, че ти с този човек ще имаш и ще минете през добри периоди, през трудни периоди, трябва да може да оцелеете и трябва да си вярвате и да вярвате един в друг. Това мисля аз. Иначе, разбира се, трябва да се полага, както казва Вили Марковска, цитирам я в моята книга, както цитирам теб, че една връзка продължава толкова, колкото време влагаш усилия в нея. Това е всъщност ключовото. Че изборът ти да вложиш усилия, творческото създаване на време заедно, дали ще бъде в кухнята, с децата, в планината, в леглото, то е творчество, то е съавторство на любов. Но познавам много хора, които са много щастливи и по другия начин. А именно? Да живеят сами или да имат различни връзки. Разбира се, да. Питахте... Мисля, не казвам, че това е модела, в който всички трябва да се хвърлим. Стига да е щастие за четирима. Да. Напълно достатъчно, без да брим кучето и котката, за тях не знам. Само куче, костенурка и заек, ако ме питаш това. Те трябва да се брат като част от семейството. Аз съм убедена в това. Великолепната седморка сме. Да. Имате две дъщери. Да. Като голямата, Анета се запъти точно към творческото писане. Какво общо имаш ти с това и какво, на какво се дължи нейното решение? Всъщност аз нямам нищо общо. Аз се опитвах да тласна към математиката и математическата гимназия, в която съм учил аз. Но тя тръгна, да кажем, по пътя на дядо си, защото отиде в английската гимназия, завърши английската гимназия, след това искаше да отиде да учи в Лондон. Една година беше актьорско майсторство, там завърши един такъв курс на годишен в университета към Есекс. След това каза, това не е за мене, това е за хора, които са много самовлюбени. Нали, аз се интересувам от нещата около мен, не само от себе си, затова искам творческо писане и сега почнаха да учат всякаква литература от средновековието насам, много четене, писане, онлайн, разбира се, сега. Какво означава всъщност творческо писане? Какво го отделя, да речем, от преразка с елементи на разсъждение, както на времето в училище правихме? И защо това трябва да се учи? Не или така дар от Бога? Да, то може да бъде дар от Бога. Един човек може да се събуди с една история и да я напише. Дори да не знае, че трябва да има структура, че трябва да има начало, придвижване на историята и някакъв финал. Дори да няма вътре антагонизъм, герои, които си пречат, или пък да използва формулата на играта, която е поставяне на цели, преодоляване на бариери и получаване на награди. Mm-hmm. Дори много ми харесват филми, които използват цялата линия. Например, в Междузвездни войни, в четвъртия епизод Нова надежда, който излезе първи, там накрая филма завършва как им връчват медали. Което абсолютно няма никакво значение за филма.
Мисъл, нали, филма те свърши какво трябваше, разбиха звездата на смъртта, но накрая на филма им дават медали. Или, например, във филма Хич с Уил Смит, който той е консултант по срещи, знам дали си го гледаме, там накрая завършва с сватбата и как те танцуват. Това, за мен това е изключително хубаво, защото наистина финала на история трябва да бъде получаването на наградата. Но това като добрите приказки. Да. Крайна сметка това е кройката на приказките, нали така? Така е, да, точно така. Абсолютно. Това е формулата на играта. Добре, цели, кога и как бариери, ти ги... награди. Как ти ги научи? Творческото писане. Както да е при теб? Ти първо ме пита от какво е творческото писане, не е ли? Така исках да кажа нещо, че Новалис, който е един от философите на просвещението и на романтизма, той е един от творците на романтизма, казва, че ако имаме наука за фантазията, то тогава ние ще знаем механизма на измислянето. Да. И това, което намерих аз като наука за фантазията, е книжката на Джани Родари «Граматика на фантазията». В книжката на Джани Родари «Граматика на фантазията», както и имаше една книга на Любомир Левчев също за художественото писане, както и в една книга на Валери Писарек, преведена от Алфандари, който беше преподавател в журналистическия факултет по журналистика, за журналистическото писане, как да пишем увлекателно, как да пишем дълги или кратки истории, как да стигнем до хората със своите истории. Тези книжки ми повлияха много. Освен това, аз учих още нещо, което не знаеш. Учих един семестър журналистика като второ виш. Защото като завърших УНСС маркетинг и менеджмент, магистратура, след това започнах да работя в Националното радио като музикален редактор, заедно с... Това не съм го знала изобщо. Томас Постранов, да. Живка Николова, там Христина Белчева, Жени Монева и други журналисти. Данчо Стълбицата, разбира се. И една година бях с тези хора, което беше страхотно преживяване. Така, и след като завърших, бях активен журналист. Там бях репортер и водех такова предаване, музикално предаване. Между времено вървеше новини по ноти по телевизията и аз реших, ако ще продължавам и съм така активен в журналистиката, да седна и да я науча академично. Ти си такъв много последователен. Благодаря. Решаваш нещо, отиваш, научаваш, да, и така. Да. Това се отразява и в приказките ми се показва. Нали? Аз много ги харесвам, но не мога да кажа защо. Как чисто конструктивно ти си ми подействал. Ако ти като един рационален писател си вкарал всичко това, което си научил, аз много ти благодаря, получил се прекрасно. Благодаря ти. Какво представлява Ли Лимон и защо е така толкова важен за теб като образ? И вдъхновена ли от някого? Добре. Това е интересен въпрос, защото по принцип творците не трябва да издават методите си на работа, кое ги вдъхновява. Това е както илюзионистите не издават своите фокуси. Mm-hmm. Нали? Въпреки че има такива ръководства, които споменах, които дават много интересни и забавни, увлекателни методи за това да създадеш нова история, но ако тя не е вътре в теб, ако ти няма какво да кажеш, дори да знаеш каква е технологията на измисленето, не може да се получи нещо, което да вълнува другите. Както, например, на теб ти е харесала приказката за върха на глупостта или... Гениална приказка. Благодаря ти. Всички да я прочитат. Няма да я разказвам. Макар че съм... Добре. Аз започнах да пиша приказки, след като видях претворена техниката на граматика на фантазия в книжката на Добринка Микова «Белия комуничистач». «Белия комуничистач» е една книжка детска, която беше излязла 80 и някоя година, в която има много интересни, много приятни приказки, в които тя сякаш под тази книга използва всички похвати. Например, имаше приказка за това какво... един от похватите е какво ще стане ако. Примерно, какво ще стане ако тортата полети в небето. Това не е ли абсолютно един такъв универсален спусък за всички истории? Какво ще стане, ако дървеното човече под мен оживее и проговори? Точно така. Какво да, ще стане, да, ако ти порасна опашка, като в последния роман на Захари Каравашлиев? Да, точно така. Тоест, това е универсална завръзка.
Това е една от универсалните завръзки. Има и други. Примерно, аз съм голям фен на фантазийния бином, се казва. Примерно, взимаме две думи, които нямат нищо общо. Например, шкаф и куче. Mm-hmm. И започваме да правим история за или кучето, което носеше шкафа си, шкаф като къщичка, както охлювите носят, и какво ще стане с него, колко ще му бъде трудно да общува с другите кучета в гората, или пък ще приема при себе си тези, които нямат храна или са бездомни. Нали? И така вероятно се е родило и заглавието на филма. Кучевчик Мъдже. Точно така. Това е един знам на къде фантазиен ми водиш, само чакам да ми подадеш. Така, и Лили Мот. Връщаме така, се Лили към Мон, това, което правя аз и това, което е важно за изкуството, е вътре да има нещо истинско. Нещо твое или нещо на някой друг, но нещо истинско. Нали, не само измислица. Моите приказки са вдъхновени от различни хора. Хора, които познавам. Реални хора. Реални хора. Без първата приказка. В първата приказка просто направих добавяне. Добавянето е, примерно, имаме структура на приказката. Принца спасява принцесата от чудовището. Mm-hmm. Сега, ако обърнем структурата обаче, чудовището спасява принцесата от принца, става кой филм? Чудовището спасява принцесата от принца. А сега да е... Шрек. Аз си мислих за друг. Може и с други да го има. Да. Да. Тоест, по някой път правиш промяна или правиш добавяне в една история, тя става тотално нова и става твоя. Както, примерно, Джани Родари има пепеляшка, само че е разказана история в космоса. Подобна история е разказана. Както американските филми са също така, нали, примерно, Красива жена е историята на пепеляшка, само че е в американското общество, в Ню Йорк или... Хубава жена, да. Само че С този тези елементи. Да, тази структура. Буквално е пресказан. Да, точно в филмов вариант. Да, в първата си приказка, която беше марионет, всъщност това е една част от историята на Пиноккио, на Буратино, тази, която той се намира в театъра, само че, нали, той сам успява да се справи. Не знам дали я помниш. Всичко съм прочела. Мерси. Не защото ми гостуваш, защото съм възпитан човек. Харесаха ме. Иначе можех да се оправдая, там пиша отзад между 5 и 7 години, но не. Родена съм в изминалия век, както повечето от нас, слава Богу. И там, което добавих в марионет, беше финала. Финала е изключително важен, който е и финал на цялата първа част от приказките. Те са в две части. Ще излезат. И то е... Понякога е достатъчно само да скъсаш конците. Казах ли ви, че е много иносказателен? Казах ли ви, че това са притчи? И че в крайна сметка ние всички понякога сме марионетки в чужд театър? Въпросът е да скъсаш конците, но това не винаги е толкова лесно. Така е, но аз съм сигурен, че ти самата го знаеш. Какво се случва, когато скъсаш конците? Аз изповядвам думата свобода във всичките варианти, като в онова любимо мое стихотворение на Пол Елюар, което тя имаше сигурно 25 строфи, не си спомням, но като в така студентските ми години си спомням, че тогава пътувах с един трамвай, с един тролей и си го повтарях непрекъснато цялото низус. Роден съм да те разбирам, изповядвам свобода, така завършва. Защото човек или може да бъде свободен и друг не може да бъде, или никога не може да бъде свободен и в това няма нищо лошо. Някои хора не искат да бъдат свободни, те искат да бъдат зависими. В това няма нищо лошо. Въпросът е да разбереш какво искаш да бъдеш. Но отново те връщам към Лили. Така. Има ли тя реален прототип? Този път няма да избягам от темата. Реалният прототип специфична. На Лили Мон, която е основен герой в книжката, която се казва Приказки за Лили Мон и други герои, е авторката на книгата Петия президент, Румен Радев, Лилиана Клисурова, журналист от 24 часа. Разбира се, когато написах тази приказка, тя беше просто едно от децата, с които аз работех. В смисъл, в училище аз бях член на ученическия комитет и в 11-ти клас ми се падна да отговарям за културната дейност с седмокласници. И тъй като аз тогава бях член на отбора Какво, къде, кога, на състезанието Какво, къде, кога,
култово руско състезание преди... Да. А то може би още съществува, но... 100% да. Съществува. И тук имаше много силен отбор. Даже ходихме до Украина, за да, там на едно състезание. Иван Милошев, който работеше в FM+, той беше капитан. Известен като Джонката Ива и Джон, неделно да. Шоу от времето на първото FM+, можем да го кажем. Страхотен човек. Той беше да. Капитан на отбора. Той беше няма част нещо, което да не знае. Да, от така това движение. Да. С тези деца започнахме първо с какво, къде, кога, защото това е нещо, което обогатява знанието на всички. Mm-hmm. А след това направихме две постановки, тъй като една от моите мечти беше да стана режисьор. И аз направих две постановки. Едното е Междузвездни войни, което ми беше любимия филм. И направихме театър и Радени вълнения, защото трябваше все пак, за да ни пуснат на празника на училището, да поставим Междузвездни войни, трябваше да има и нещо българско. Родно. Възрожденско. Готино. И така направихме Радени вълнения, тази сценка с Тевчов и с... Признай си, само тази глава не. Те са две или три глави от Подигото, които случиха в училище, като едната беше Радени вълнения, разбира се. Да. Да, и направихме като най-голямото предизвикателство там, това е много интересно, беше всъщност какви въпроси задава Тевчов на учениците, защото Иван Вазов казва, той задаваше... Нали, сложни въпроси, децата не можеха да отговорят и се разплакваха, нали, и си отиваха, но самите въпроси ги няма. В една постановка той трябва да задава някакви въпроси. И това беше едно от предизвикателствата. И тогава ми хрумнаха няколко въпроси, един от които беше, например, кой е измислил пълния набор от семиотични знаци, отговарящ на вербалното изразяване? Въпрос за първи клас. Вау! И кой? Мен ли чакаш да отговори? Да. Абсурд. Добре. Окей, ще ти дам жокер. Добре. Кой е измислил пълния набор от семиотични знаци, отговарящ на вербалното изразяване в български език? Ти говориш за азбуката или за Кирил и Методий? Кому беше нужно да формулираш? Ето такива въпроси задава Стефчов на първокласниците. Да. И аз измислих няколко такива въпроса, които бяха голям хит. Много се смяха хората, които гледаха постановката. И така, с тези деца имаше деца, между които беше синът на Гоп Мелконян, Виктор Мелконян, който наскоро почина преди така малко повече години, но той беше невероятно дете и беше невероятно талантлив и готин. Той, между другото, е един от всъщност приказката Дейзи и Дари. Всъщност той е прототипа на единия герой. Просто тези деца попаднах на една група от много интересни деца, с много интересни и така силни индивидуалности, които също много се интересуваха от изкуство и от художествена дейност. И с тях направихме филм, нали, тези две постановки, направихме клуб приказка, като измисляхме приказки, като примерно аз пиша първите няколко реда, след това ти продължаваш, след това аз продължавам. Тук са хубави тия творчески игри. Всъщност ти наистина нямаш спирка, като едно слънце от тук избива, от тук избива, от тук избива. Но тъй като са малко минутките до края, ами си иска да поговорим за вземи парите, да. Българския наръчник за продажби. Да. Успяват ли хората да вземат от него механиката? Защото ти във всичко виждаш, разработваш като едно любопитно дете начини, възможности, формули, да. За да може да бъде човек да успешен. Защото в крайна сметка ние продаваме всичко, включително таланта си, името си, което сме изградили. И в това няма нищо лошо. Така е. Книгата се казва Вземете парите. Българската книга за продажби, 30 начина да повишиш продажбите си, да станеш професионален търговец веднага. Това са 30 стъпки в процеса на продажбата, разказани чрез различни истории. Тук отново имаме приказки, само че икономически приказки, за това как всяко от тези стъпки, всяко правило, което има в тази книга, как аз съм го видял, че действа и че работи. Защото много е лесно да извадиш учебника по икономика, и да извадиш някакви неща и след това да напишеш книга. Не ме е хич, не е лесно, даже хич не искам. Трябва да ми е интересно. Окей, да, би могло да направиш компилация от нещо, което си намерил, но както казвам, пак важно е да внесеш, ако искаш да направиш нещо наистина творческо, да внесеш нещо от себе си. И тук аз внесох истории, които са ми се случвали и в бизнеса, с които съм разбрал, че това правило работи. Например, разказвам една лична история, как съм разбрал, че представянето е много важно.
Представи си, че ти си клиент, идваш и ми казваш и ме питаш нещо. Да, кажи ми. Прощавайте, какви плотери продавате? Да, аз така имаме страхотни плотери и ти кажеш много хубаво и си отиваш, защото пък тоя кой е, не го знам. Аз не съм ти се представил. Нали, една от грешките на търговците е, че те започват да гонят клиента, нали, клиента идва, интересува се от нещо, те му отговарят, след което клиента казва, окей, благодаря, обръща се и си заминава. И търговците се чуват какво стана. Еми, едно от нещата, които могат да станат, е, че ти не си се представил, те не знаят кой си ти. С кого говориш? Да, с кого говоря. Представи си, че аз дойде и ти кажа, дай ми 200 лева и ще ти дам ключа на един джип BMW X6-ца и там отзад е паркиран, само защото 200 лева ще си купиш тази кола. Ще си я купиш, ще ми дадеш ли 200 лева? Не. Не. Обаче, ако аз ти кажа здраве, нали, ако ти знаеш, че аз съм менеджера на тази марка за България и по някаква томбола ти си хилядният човек, който си я купил автомобил или нещо си от нас и ти печелиш този автомобил, като само трябва да му платиш гражданската отговорност, която струва 200 лева. Защото все пак ти ще го ползваш. Добре, дай го този ключ. Дай го този ключ, разбрахме се. Тогава така. Разказвам една много интересна история, в която, когато се женех с съпругата си, отивам в църквата. Ти как си умаял, като те гледам така. Ти си умаял много бързо. Не искаш да я чуеш. Искам да чуя, тъй като са финални минути към тази история. Добре. Закачи и това дали и кога трябва да обучаваме децата на финансова грамотност. Добре, окей, отивам и те ми казват, трябва да ви запознаем с фотографа на църквата, той много държи и аз му казвам, нали аз съм викнал двама приятели, те ще снимат. И той ми казва, чакай момче, фотографа, нали, и ми казва, спри сега, аз съм Иван Иванов, завършил съм фотографския техникум Юрия Свучи. И аз му казвам, господине, благодаря ви, нали, много, аз имам двама фотографа, те ще дойдат, нали, благодаря ви, не ми трябва. Той казва, чакай момче. Нека да се представя, нали, говорим за представянето. Аз съм Иван Иванов, завършил съм юрист учик, фотографския техникум. Аз казвам, добре, хубаво, айде, ще го изслушам. Така, завършил съм режисура при Людмил Стайков в Натвис. Ето това ми е дипломата. Това ми е дипломата от техникума по фотография. Завършил съм три курса за това какво е сватбения ритуал и какви са елементите в него. Ето този курс, тук в синода, еди кой си, нали, показваме. Аз познавам целият процес на сватбата по елементи. Дали е слагането на пръстена, дали е пиенето от чашите, дали е слагането на короната. За всеки елемент от този ритуал, аз съм се разбрал с свещениците как да застават, така че аз да мога да ги снимам. И ако вие вземете от мен, Иван Иванов, нали, ме назначите за фотограф, ще имате пълен разказ, точен разказ на целия ритуал от сватбата. А какво правят лаиците? Нека да ви покажа. И примерно ми изважда сватбата на, примерно, на Маргарита Хранова. Нали? И казва, ето виж сега, това са моите снимки. Това е това, това е това, това. А сега виж на нейния познат еди кой си. И виждаме някакви дечица, нали, булката в гръб, някакви неща. Тоест, искаш да имаш такива снимки? Или искаш да имаш такива снимки. Струвам 5 пъти по-скъпо от твоите фотографии. И аз какво му казах? Искам... Искам твоя фотограф. Искам вас. Казах ли, че ще ми продаде още една история, без да съм искала да я купя, не изслушах. Да, и само едно изречение, ако е възможно. Защото това ще бъде следващата ни тема с Хари Яничкин. Кога и дали е важно да започнем да обучаваме децата си на финансова грамотност. Истината е, че финансовата грамотност е много важна и би трябвало да кажа, че отрано трябва да ги обучаваме на финансовата грамотност, но не съм сигурен. Мисля, че имаме по-важни неща, за които трябва да ги обучаваме. Затова какви са емоциите, интереса към хората, как да общуват, как да запълват времето си. Мисля, че тези неща са по-важни. Финансовата грамотност малко по-нататък. Хари Яничкин в една неспираща приказка от истории, които се рояха, спомени, които избухваха. Надявам се да можем да запълним всичко това с визия, защото книжката за Лили Мон и други герои е една наистина изключително красиво изглеждаща книжка. Вземете я, четете я и ако дръзнете да пишете, направете го. Ето този дързък човек, дано ви е дал смелост да творите.